Здравейте! В това видео на вниманието ни е вариант на плетка с името Пчелна пита, като най-плетения в момента от серията ирландски арани. Тя е популярна у нас като някакъв вид плетеница, а на запад този вид плетки се наричат арани и се свързват с известните от векове традиционни ирландски пуловери. Обобщено, това са плетки с лицеви пътечки, които се преплитат една с друга, образувайки фигури. Това са част от най-лесните за плетени арани. В момента всички видове плетеници са много модерни и се появяват на пуловерите на модните брандове в различни секционни варианти. Модерни са и като част от домашния декор за одела и калъвки на възглавници. Тази плетка е една от най-лесните арани и се плете с размяна на местата на две бримки, веднъж вдясно и веднъж вляво, без необходимост от използване на допълнителна кука. На мострата ми е показан секционен вариант, където всяка секция е от 8 бримки и 2 опакови за разделител. Броят на бримките в тези вертикални секции може да бъде по ваш избор, трябва да е кратен на 2. Ще ви покажа два последователни лицеви реда, а от опаковата страна се повтаря вида на бримките от предходния ред и няма да е на фокуса на видеото. Ще ви покажа предварително как се правят размените на бримките вдясно и вляво подробно. Размяна в ляво се прави последния начин. Тези двете бримки разменят местата си, като тази застава върху другата. Първо изплитаме втората за задната стена лицево, след което първата и тогава ги пускаме от лявата кука. Това беше размяна с наклон вляво. Размяната вдясно е малко по-сложна, прави се последния начин. Сваля се първата бримка, изплита се втората, с лявата кука подхващаме първата за задната стена и им разменяме местата, след което първата изплитаме, тя вече е втора. Първи ред от лицевата страна. 2 опакови за разделител и започва секцията. Предния път сме правили размяна на бримките с наклон вдясно, сега правим в ляво. И ги редуваме веднъж вляво, веднъж вдясно. Следващата е вдясно. Отново вляво. Вдясно. След 2 опакови бримки разделител стигаме до втората секция и тук плетем размяна с наклон вляво, след което размяна с наклон вдясно. Вляво, вдясно. И плетем така до края на реда. След като от опаковата страна сме изплели 2 лицеви 8 опакови, се връщаме от лицевата страна и тук след
2 опакови бримки, плетем обратното. Тук сме имали наклон вляво, сега имаме наклон дясно. Наклон вляво, размяна с наклон дясно. Наклон вляво, и край на секцията завършва с разводите от 2 опакови. Продължаваме по същия начин и в следващата секция. Тази лека за изпълнение, актуална в момента плетка е много подходяща и за дрехи, и за аксесуари, и за декор. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!